Това е последния епизод. Аз съм за Чука БГ пак с Ема Дъвката. Това е последния епизод от поредицата и ще изпращам най-хубаво, защото ще играят на тази поредица. Ще почваме нова и да си почваме играта. Ти в къщата да направи ли нещо в другата къща? Не. В тия да видят това дали си... Стъкла трябват. Аз ги вземах. Взели ги? Да, вземах. Всички? Да, 40-30. Сега има мъгла и не я виждаме къщата. Защо не дигне кула там? Не, аз знам на къде е. Ето, появява се. Просто е много мъгливо. Не, че не се вижда самата къща. Той кулата нямаше да се вижда от мъгла. О, да, виждам я, получава се вече се вижда. Тази къща. Ти легла трябваше да сложиш там, али? Аз ще направя легла. Не, тук няма да е с легла. Ще ходя да видя това. Кое? Отивам до другата къща. За какво? Да видам дали е поръснало това. Кое? Не е поръснала пшеницата. Не пшеницата. Видя дали вече има такова вълна това. Не, ма тук що проверих, бе. За какво само да разкараш? Тук що проверих. Тук що? Ни казах ли ти? Окей, аз ще видя, аз съм видя. Има яйца. Не знам какво да се прави цялата тази къща. Не мога да ги взема. Изям ще да кажеш. Кое да взема? Нещо избяга, Ули, бе. Не, яйцето не мога да взема. Аз ще го взема, кога. На кош. За какво ти? Има ли? И са... Да направим кола. Я... Не. Нищо не прави. Аз сега ще направя много печка. Тук ще ни е пекарна. Добре. Сега ще видя това. 3 печки. 3 печки. Да, 3. Да донеса ли още такова? Какво? Там. То няма. Има. Няма. Това са различни видове. Стак има. Не до нас не трябва. Тук, там у нашата къща се пече месото и тези неща. Тук се пече от мините и тези. Сега искаш ли малко да покопаем? Къде? Мината ли? Да. Айде. Тук ме идваха към те. Ама още стой там. Не отивай на никъде. Отивам към мината. Не. Чакам те до къщата. В къщата. Да. Да не ме вали въздух. Гледам те през прозорците. Виждаш ли ме? Да. Махай се оттам, бе, Малино. Дедо Коледа виде. Той идваше да остави подаръци ти. Сега си го видела и няма да ти да стави. Това вземе кирки. Аз имам. Аз нямам. Окуфера. Не. Аз ще направя една, но и трябва дърво, да имам дърва. Ето ти една кирка. Много е. Тук съм. Ето ти. Пишки, да. Готово. Ох, човека пак сам си действа, бе. Мината. Ма не мога аз. Почваме копаене. Ти. Чакам те. И не копай, защото има вода.
Аз вече знам на къде другаде да копам. Уминат. Казвам. И най-проблеме. Колко дълга мина! Затова сме намерили диаманти. Тук ще започвам. Идва и едната страна да копаш. Къде си? Тук. Да виждам. От коя страна? Аз съм тук, бе. Аз стоям. Сай тук. Ей, вземи дървцето. Камък. Ето, върнахме се. Това, понеже е последният епизод, ще е най-дълъг. Целите 15 минути. О, Айрон! Кой дойде тук в аква? Аз ще го обера. Ох, много е. Тъпчагъл. О, искаш с лопатата ли да си играш? Сега ще обера. Ще притисне, внимавай. Пай се оттам. Ти едва го чупиш, защото си без лопата. Колко? Ще спа на пауза за малко. Ето, върнахме се. Къде ти отси? Много съм далеч. Тъмно много. Ти с каква кирка си? И сега с какво чупиш? Ти вече си чупила. Ти си лъжкиния. Струши ли се? Да. Дай, щупи се. Добре, направи си. Горе, от камък. Къде са дървата? Има още айрон. Къде? Тръгни по пътя. Ето тук. Ама ти имаха би айрон. Направи. Къде са ми дървата? Около от стълбите. Доста айрон се забрах. Ето пак направихме много дълго. Нищо. Не, това е много добре, ама как толкова много направихме? За една секунда. Не, двамата се купаем от различна страна. Вземи яйцето в кокошка. Не, сега ще го взема. Пак ли не я пораснала вълна? Нямаме. Какво? Такова дърва.
готово вземах яйцето. Нямаме дърва. Отивай за дърва тогава. Не може. Тъмно ще закупа къща. Абе ние защо не спиме? Айде. Ето, наспахме се. Ще взема това. Сега отивай за дърва. Брадвата ще взема. От камък ли? Не. От какво е? Дали? Добре. Колко дърва? Дървца. Две дърви. Две дърви. И на мене ми трябват земи. 2 цели дърва. И точно. 2 цяли, нали? Да. Точно така. От тези голямите. То само техни. Ето, посях си и другото. Но овците защо не пораства вълна? Още не е просно. Да. Почти съм готова с дървата. Колко си забрала? От едно дърво 8. И още едното ли чупиш сега? Да. Ау! Някой ме бие. Кой? Не знам. Имам 14 дръвца. Право бриска сега. Само с ръката ударах. За да не умряш. Какво да си направя? Какво? Какво? Преработали всичките дърва? Няма ги дай. Аз ще направя какво ти трябва. Брадва. Не брадва. Кирка. Кирка. Аз имам 4 дърва. Дай. Сега ще дам непреработените 13. Добре. Направя такова. Така. Юша. Даже 2 си направи. Аз имам в минута. И аз. Още имаме само 40 секунди да снимаме. И много бързо. Аз съм с диамантена кирка. Това беше от мен. Надявам се ви харесва клипът. 10-ти епизод. Това беше краят на поредицата. Чао!